It doesn't matter if you love him or capital. Здравейте! Аз съм Ади. Вие сте в шоуто на Ади. И това е мега як епизод. Защото нямам представа за какво ще говоря днес. Сигурно ще е нещо много интересно. Кълъм се! Знам за какво ще говорим. Първо ще говорим за Lady Gaga. Lady Gaga, да. Тя беше скоро в София и това всички го знаят. Аз така и не отидах на концерта и дори не я видях, защото бях на море. Но това ми пречи сега да я поканим в нашото студио. Hello, Gaga! Yeah! Но сега ще остава Гага да води моето предаване и после ще видите много интересни неща. Така, тя ще ви покаже наистина много зашеметяващо интересни неща. Ще ви ги каже и ще ви покаже. Затова гледайте я сега! Да хири! Radio Gaga! Radio Gaga! Здравейте, аз съм Леди Гага и вие сте с шоуто на Ади. Днеска, не знам. Днеска нещо май почнахме да го превземаме това шоу ни Гагите. И понеже нямаме какво да правим, реших да ви покажа тук моята приятелка Бейонсето. Нещо, ще те изненадам с нещо, което ти не можеш никога да направиш и никога не си правила. Гледай! Невъзможно бе, Бейонсето. Аз съм Леди Гага, мене ли ще ме изненадаш, бре? Хайде, моля си се, тук сме. Аз се занимавах с какво ли не следващия път, мисля с ябълка на главата да излезна, пробита с такова бе, таковото. Добре, аре да те видим, какво можеш. Шлак! Действие! Сега! Това е невъзможно, бе, како ти, какво си? Какво си, бе? Този път наистина ме изненада. Ще взема и аз да ходя на операция да стана и аз кошулък. Хайде, ние па ще се видим с вас и с Ади в следващия епизод. Хайде! Шо! И каквото и да си говорим, тази Бейонсето не мога да ме мине, пак ще съм по-Гага от нея.